Играем Трафигът Якинг 2. Новата. Сега ще играем новата бача. Нещата. Новата. Я чакам да Зарежда се, бе! Кой играеш? И поставям чище, да. И играем една игра, това е почитал. Какви хора? Законите. Само искам да опая едно нещо. Options, закони. Чак сам да махна. При клипа на база тогава се. Не. Сега, на кой игра? Ще се редувам с него, става ли? Да. Първото ще ме иска как се игра играта. Първо е той, после съм аз. Само ще ви кажа, ще донесеш. За които не знаят коя е играта. Аз съм ред. Кажи я, бе. След така се казва. Нещо като GTA. Чакай. Иди да си избираш, нито скромно. С копчета. Ще с копчета. По-лесно е. По-лесно е, дай с копчета. Добре, дай с кормил. Искам. Стар. Дай газ. То само да си да. Ето с комилно гадничек. С копчета как е, Бочко? Яко е според мен. Но, не знам, те имат такъв И ще се върнем след малко. И пак смени. Ето така разбрах вече как да играем. Така е по-лесно. Тук ни са спячките. За които не знаят. Така може ли да се играе за двама? Сигурно, да. Мисля, че. И тук ще такова. Да, че ти им напаха лещите, които... Можеш ли да си направиш... Чакай, камерата. Ето е по-лесно ли? Така става пък. Хубаво е, нали? Как видиш ти само па. Я чакай. Чакай да... Ето е Я още по-яко. бъдне, я още бъдам. А, така. Що така съм аз свикнал да гледам. Така е по-хубаво. Така е по-хубаво. Така то сега с Мустанг, ако да Както искаш пъби. да... Така с Мустанг срещу това, кой ще би. Ще спомням, че аз ще бия, Първо. защото Мустанга загуби. Да го знаем. То Мустанга дига 200, а да Сега хората ще пишат по Дига 200. коментарите. Ей, много си зле, бе, много си зле. И за тези, които ще пишат много съм взе, да се бойте, те могат да финишират играта на първо място. Ще могат. Играй за първи път, за втори ли? Ама обаче
За първи ли играеш? Не. Пети. Пети, кой иска ти хора? И 10. Може да се каже. Аз много по-зле ще бъда от него, защото първи път Той не е играл. е 100 и няколко километра в час. Първи. Състезател. Така, сега ще е Бочко видя как... Лева първи. Дигаш. Дигаш го. Ай, край. Дигах 100 левел. Пачки. И какво можем да си купим с пачки? Нищо. Тогава... Знаеш колко са скъпи тук? По 1000. Повече от 1000. Ние сме 7000. Скей сега. Та се... Много бързо. Да видим ли? Да. Да видим някъде. Тази баба. Да, да вземем тази. Ние нямаме пари. Ако искаш, дай да купим... Чакай сега. Ти колко надо? Ще се стави, ще забем 9. Вземаме. Кой да натискам? Плей. Това. Сега аз играя хора. Стат. За които не зная... Сега това е първото ниво. Бочко почва на първо ниво. Чакай да мисля, не мога да сложим. Бочко разбра как се играе, нали? Да. Ако някой се губи, Нищо се не правим. почва следващия. Да видим Ти нещо сега. много гадно. Бочко те ще спечели. На коя, кака ще те камерата? Така. Така е кажа. Ще има състезателите. Сега е на... Хора, не, 9 са. Аз за първи път я играя. Това е лесно за разбиране. Лесно е за сега. Ама нататък вече това беше Фал. не добре. И полека само Бочката не ти спукат гумата. Що? Ако ме спукат, какво ще стане? Защото да ти удат в гумата и гумата ти отива. Ти хубаво те се бъските и те се тупат в белсата. Че тогава ги е коста. Будник в есата, бе. Чакай, бе. Бочко, какво направи, бе? За първи път Бълко, удари в белсата. Отивай сега в бутай. Пълко настигни. И го шидни в... Ко? То фиша, вече. То облича. Та фиша на пълнича. За първа игра не е зле. Вярвам, че така камера не е хубаво да се... Не, на мен не е така. Така, ще играем сега на другото ниво. Когато идва така говори. Не го мете. Ето с първия финиш. И за тебе има много хора. Има много ли? Двама ще са. станат още повечко. Да, как буднах. Сега ако на завода ще унесе същия един удар. Ето тук на завод. Аз искам на по-трудно. На по-трудно. Да има повече обиколки. Защото има много малко и как пък да ги настигна. Колко обиколки искаш? Аз ако ти дам 12 обиколки, ще ги минеш и 12 обиколки. Да. Той те първо започваш да играеш и сега ще дадем на второ ниво. Не, на първо, айде, на първо. Сега се опитваме да дигаме левели хора. Татък. Ето виж по място. То след те бе на 4-то място. Ето го виж го. Ляма, ама аз нямам хора. То виж какъв е. И то виж го. Добре. Не дай по тебе. Аз съм. Чакай, пълня ти на това. На първо ниво. Дай си... Добре, айде, редвам се на второ. Дай, бе. Чекай, бе. Мога да купим и друга, ако искаш и тук да купим. И хора ще се върнем след малко. Не, почваме. След малко. Чакай, подни ги. И почваме. И се върнахме. Почваме. Отиваме на второ ниво сега. Ето второ бочко играе на плаж. Тама не съм ходил на плаж и лято.
Ми дава повече газ. Bye bye, my friends. Колко хора са? Хората са 4 хора. Сам гледате минчета си. Ай, Бошко, момиче срещу момче, момичето и ще би или момчето? Момчето естествено. Виж как ще игра така, игра в стизан, трябва да се дъпаш такова, бе. Виж как ще играе. И аз къде ти кове. Скичай, как се казва, басно човек, не ми пука нищо, бе. Не ми пука нищо. Важното ми е да ги минавам. Аз съм много бърз тук. То също така е купаш. О, че идеш към сутия да паш. Хрява и малко да потишам. Завой. Чика завой, бе. Ти я паш, я скачиш бонята, бе. Аре, бе, дай повече газ, бе. Бошко, не ти, защото ще я скачиш бонята. На мен не ми пука. Хората шилата си. Сега не ми викат ти, че съм канибал, хора. Защото съм такъв. Канибаля. Аре, бе, за какво толкова... Той минава по лентата за нито. Кай е по лентата за нито? Как кажеш по нея, тя ти дава нито. Кай е по само зелената. Що е каза само зелената и не можеш да гониш? Виждаш как настигаш. Кай е по зелената. Чакай на кой се чупиш. Yes, бе! Она как посува с конячек! Она как посува с конят! Лопинце малко! Чакай, кой ще слушай, кой ще слушай! Да ти влакам и аз на тебе. Как ма настигна към това? Първи и накрая втори. Манка ти лапа. Винцов тук ратая, да го кажа. Не, искам се. Коля от всякъде Винцов. Айде да спрем, ще се усерим накрая. Чакай, чик! Ама как го садна? Как го садна? Ама как видя, аз да после очтих, бе! Мазно. И каза, айде край, втори съм. Ти каза така, Венци. За колко бъдеш нова каска? Не, бе, не нова каска, бе, за... Взимай го. Не нова каска, за гуми. Иска да купя гуми. Патулка. Свършва вече, хлебата вече ще свършва. Чакай. Не, това около 13 минутки. Още малко. И не, това да бъде. Какво ще кажеш? Ай ти да го изиграеш или Да почвам минутата. И после бавно ще огнипче на тази игра продължението. Не, точно това ще бъде. Не, аз не ще правим после. Ще бавно ще огнипче положението на него. Харай за нитро. Не. Аз не казвам за нито. Чай да видя. Аз на заводите минавам. Защото те на заводи не знам защо намаляват. Колко обиколки са? За ти обиколки. Снимам вече от 14 минути хора. И сега свършвам с клипа. Тук който е последен, който последен, ако мине първата обиколка, хора, след малко наистина спираме, защото няма да се получи клипа. Наистина след малко, честна дума. Няма още една минутка. Трябва да свършвам вече. И ние без това снах първата обиколка съм. И ето го финиша, готови, след да финишираме. И хора... Финиширахме 20 карат. Хора, това ще бъде края. Аз съм Венчи БГ, това е Божита БГ. Бяхме И ние. одяхме на Тедран. Взехме това и до... Скоро.